Здравейте, приятели! Намираме се на щанда на Knockpix и Термоприбори БГ. При нас е един приятел от Сонио, който успя да направи, както виждате, невероятно постижение 1150 метра, 3 от 3 на тази уникална дистанция. Сега той ще ви разкаже малко повече за системата, която ползва. Какъв калибър ползвате, колега? В дадения случай използвам 6 Creedmoor, който е стандартен калибър, но доста по-подобрен, така да кажа, по наш си. Какъв е куршума, който Куршума е 110 грейна А-тип, който е много добре на 980 метра в секунда. Страхотно. А системата, на която е цялата Системата е Blazer R8 с цев карбонова на Big Sandy и оптиката е Zero Compromise с естествено най-важното в момента е термото Mate Ultra насадката, която... Много е важно да забележиме сензора 1280 и сега колегата ще разкаже как се разпознават на тези дистанции. Да, значи сензора и насадката вижда наистина много добре и буквално няма никакви проблеми на километър и 100 и 200 да се разпознават сърни, даже и чакали да ни кажа, нали, може да разбереш, че е чакал. Пак и да ни говорим, нали, че най-големият плюс на тази насадка е, че оптиката, когато ти е добра и може да си позволиш много прецизни изстрели, не си губи прецизността. Тоест, колкото ти е прецизна и оптиката, с това нещо не си губи никаква прецизност, просто си стреляш както си стреляте, нали? Много хора ни питат при сваляне и качване, колега, дали държи прострелка. Да, значи поне тествал съм го много пъти, защото това е едно от най-важните неща, според мен. Държи абсолютна прострелка, няма никакви проблеми. И другия плюс, който е на тази, нали, на новите модели, е, че има няколко варианта за балистика. Може да си правиш балистиката през оптиката, чрез въртени на кликови. Може да си правиш балистиката чрез скалата, когато като премериш разстоянието, насадката ти показва каква е корекцията за разстоянието. И може автоматично тя да ти изчисли и да ти премести екрана и ти просто да си стреляш, без да пипаш абсолютно нищо. И е много удобно, особено в тъмно, когато не можеш да виждаш кликовите на оптиката, е перфектно. Тоест за хора и ловци, които използват дневната оптика и останат в късната част на денонощието, само с едно кликане бързо. Да. Буквално става за 5 секунди цялата история. И е уникален уред. За сега ми е любимия. Имам други. Батерията издържа ли? Как се струва? Батерията издържа доста, може би около 3-4 часа зимно време постоянно, което е предостатъчно. Сваля се супер готино и тихо, без никакви кликови, без нищо да се чува, може да се сменят. Стандартна батерия. Много е удобно, че фокус е отстрани. Не трябва да го търсиш някъде отпред, буквално отстрани само да завърташ. Много просто, лесно за работа. Много лесно. Има си дистанционно, което цялото меню може да се, така да кажа, да се управлява. Общо взето за много малко тестови опити става много удобна за работа. Благодаря много за колегата и това, което е интересно, ще пробваме да направим каква ще бъде следващата дистанция. Следващата ще е 1500 метра, да ни каже и повече, ама нека да останем. Нека да бъде изненада, 1500 метра. Между другото, колеги, имаме вече да правим рекорд, имаме и повече. ще го видите всички. Много благодаря и аз много. искаме. Чао.